Здравейте, приятели! Днес ще пробвам един експеримент, където съм го измислил аз. И този експеримент трябва да вземете някакво шише, например, е така да изглежда. Или някакво шише от чая, ама е такова да бъде. И вътре трябва да налеете някъде е толкова вода и да е много горещо. И ще ни трябва клечки за уши още. И трябва да запалим тази клечка с запалка и да ги сложим вътре. И аз викам да започваме. И ето аз тук имам запалка, съм взел, за да направя този експеримент. Сега трябва да запаля. Ето. И сега. Така. И сега. Вижте, чакайте остава това. Ето ги водата. Слагам вътре. Трябва и капачка. Почакаме малко. И сега затварям това. Здравейте, приятели! И затворихме. И сега трябва да раздрусиме, ама много. И сега. Вижте какво става. Хоп, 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 хоп. И това беше моето видео, където аз съм снимал. Мара си дойде. Ой, маличка! Покажи маличка! Какой сладка! И ето вижте, още си работи експеримента, да. Не работи. Работи сега, хората даже са видели. Ако искате, може да го пробвате. Но ако сте по-малки от 5 години или от 6, трябва да го направите с родителите. Да направите някакъв пожар или нещо. Заради това, ако сте по-малки от 5-6 години, трябва с родителите. Аз вече съм на 8, защото съм навършил на 4 декември и аз мога вече това и сам да го. Извинете малко. Разказва да извинете малко, приятели. И това беше моя видеоклип, където аз сам съм го снимал. И чао, чао!